Geometrija. Bolgarščina. Геометрия. Български език. Кружница. Окръжност. Правокутник. Правоъгълник. Квадрат. Квадрат. Пирамида. Пирамида. Трикотник. Триъгълник. Вал. Цилиндър. Петкотник. Петоъгълник. Паралелограм. Успоредник. Кот. Ъгъл. Коцка. Куп. Призма. Призма. Полмър. Радиус. Премер. Диаметър. Премица. Права. Точка. Точка. Сфера. Сфера. Површина. Площ. Пи. Пи. Просторнина. Обем. Кривуля. Крива. Симетрия. Симетрия. Многокотник. Многоъгълник. Не позабите се наручити на наш канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал.